Госпожо Йорданова, как учениците от средно училище Свети Свети Кирил и Методий в град Смядово приеха предизвикателството да се включат в Деня на професиите, организиран от Центъра за кариерно развитие в Шумен? Не само тази инициатива, но и всички други инициативи учениците посрещат възторжено, с ентусиазъм. Даже много от инициативите са техни, като например благотворителните концерти, които провеждаме в последните 2 години, много мероприятия, организирани от Младежката организация на Българския Червен кръст, спортни състезания, други благотворителни мероприятия, участват активно в конкурси, имаме награда от Великотърновския университет, участват в конкурс Родолюбие, винаги имаме награда, наградени ученици в София. Много добре се представят учениците, искам да споделя и на държавните зрелостни изпити през последните години. Тази година на държавния зрелостен изпит по български език и литература имаха успех добър 4,29. На втория държавен изпит по биология и здравно образование много добър успех с 2 пълни шестици. Един ученик се яви на изпит по английски език, имаше отличен 5,86. Много се гордея с нашите ученици и се надявам и през тази година да се справят добре. Избора на професия трябва да бъде личен и добре мотивиран, но каква е ролята и на учителя, за да подпомогне правилния избор на децата? Ролята на учителя е огромна, подкрепяща. Ние включваме нашите ученици в много проекти, винаги им помагаме, винаги ги поощряваме, мотивираме ги да работят, насочваме ги, защото няма гаранция, че тази професия, която те сега се избират, ще могат да реализират в бъдеще, но е добре все пак да имат своя цел. Като споменахте проекти, по какви важни проекти работи училището? Нашето училище участва във всички национални програми на Министерството на образованието и науката. По програма оптимизация на училищната мрежа изцяло се възползваме от нейните възможности за изплащане на обезщетения на пенсионираните учители. Сега започна проекта «Твоя час», по който сме сформирали 12 групи, 6 групи за ученици с обучителни затруднения, 6 групи за ученици за извънкласни дейности. Училището работи от няколко години с центъра Малипе. По проект всеки ученик може да бъде отличник. Имаме сформирана група по СИП фолклор на етностите в България, която участва във всички училищни тържества и през тази година с изпълнение на руски романси се класира на второ място на фестивала на руската песен в град Казанлък. По този проект ние сме пилотно училище към средното училище в град Върбица, които имат изключителен опит в работа в мултикултурна среда и много ни помагат. Искам да им благодаря. Тази година работим и по една програма на Българския дарителски форум, която е «Научи се да даряваш». В страната по тази програма са включени 12 училища. Едно от тези училища е нашето. Предвидено е провеждане на 30 учебни часа в 3-ти Б клас с ръководител госпожа Мариела Динева. В тези часове учениците се учат да бъдат добри, да проявяват милосърдие, съпричастност. В началото на тази учебна година всъщност приключи реализацията на проект на училищното настоятелство, който разработихме съвместно с тях. Беше на стойност 5000 лева за обогатяване на училищната библиотека. И сега училището е партньор на общината по проект за образователна интеграция на учениците от етническите малцинства, който е одобрен. Предвидено е сформирането на 5 групи за извънкласни дейности, закупуване на материални активи, преносими компютри, мултимедии, ремонт и обзавеждане на едно помещение, където ще бъде родителския клуб. Това са проектите, по които работим тази година. А какви извънкласни дейности ще обхваща проекта «Твоя час»? Ами, в
раздела за обучителни затруднения. Имаме сформирани няколко групи. Една група по 6 групи казах преди малко, една група по математика, една група по 2 групи по български език. В начален етап имаме 3 групи и в прогимназиален 3 групи. Основно общообразователните предмети. Български език и математика. С оглед на подготовката им за външното оценяване в края на 4-ти на 7-ми клас. Другите групи, едната от групите е в света на спорта. 2 спортни групи всъщност имаме. Другата се нарича спортен свят. В света на книгите е другата група. Мама и татко са страхотни учители, която се разработва съвместно с центъра Малипей, които много ни помагат, както казах. Това са. Какво внимание отделяте на работата с родителите, която е също много важна? Работата с родителите е една от най-трудните неща на този етап. Ние много искаме родителите да са наши партньори, непрекъснато ги каним, провеждаме различни инициативи, ден на отворените врати, допускаме ги в класната стая, за да видят, да участват в учебния процес заедно със своите деца. Специално за тях сме поставили този голям монитор в лоето, където могат да бъдат пуснати и камерите, и те да видят своето дете в класната стая, какво поведение има. Може би тук е място да спомена за училищното настоятелство. Ние имаме изградено училищно настоятелство, с което работим много добре. Училищното настоятелство в последните години осигури закупуване на униформи за нашите ученици, за всички ученици от 1 до 12 клас. Външните фитнес уреди са доставени от училищното настоятелство. Оборудването на интерактивен кабинет е дело на училищното настоятелство. Осигуряват се награди, подаръци, каним ги на наши тържества, на наши мероприятия. И сега новото предизвикателство, което е пред нас, формирането на обществения съвет. В момента сме в процедура по създаване на обществен съвет. Изпратили сме поканите, насрочени са родителските срещи, събранието. И се надяваме ролята на семейството да нараства. Очакванията са ни, че в този обществен съвет ще влязат родители, които са положително настроени към училището и ще ни помагат. Пред какви предизвикателства изправя училищното ръководство новия закон за предучилищното и училищното образование? Новият закон е факт от 1 август. Вече 3 месеца го прилагаме. Той не е толкова нов за нас. Действително е едно сериозно предизвикателство. На този етап обаче ние усетихме по-голямата свобода, която този закон дава на училището, правомощията, по-големите правомощия на педагогическия съвет и на директора. До 15 септември бяхме свършили с процедурите по промяна на наименованието на училището в Агенцията по вписването. Променихме печатите, логото, вече имаме и нов печат с държавния герб. Учителите се справиха много добре с одобряването на пригодността на учебниците по история и цивилизации в 5 клас. И от 15 септември всъщност ние работим по новия закон и по нормативните документи, наредбите по държавните образователни стандарти, които поетапно излизат. Това, което до този момент сме усетили специално за нашето училище, е промяната на началото на учебния ден, която е вече в 8 часа, не в 8 без 10, както беше до сега. И учениците започнаха по-малко да закъсняват. Това е от наредбата за организацията на дейностите, която е много ясно, много подробно разписана. Дейностите в целодневната организация, формите на обучение, установен е начина за преместване на ученици, преместването на учениците от 5 до 10 клас, от 7 до 10 клас е нов момент, улекотена е процедурата при подготовката на документи за организиране посещения, изяви на учениците. Освен това се дава възможност на директора
да намалява учебните часове при определени обстоятелства, съгласувано с началника на регионалното управление, да прави размествания в определени дни в седмичното разписание, да обявява до 3 дни за неучебни в рамките на една година, но присъствени след, разбира се, съгласуване с началника на регионалното управление по образованието. Предизвикателство са обществените съвети, за които говорих. Приобщаващото образование. Този месец излезе наредбата за приобщаващото образование. Ние имаме 11 ученици със специални образователни потребности. Назначихме от 15 септември ресурсен учител. Сформирахме екипи за работа с учениците. Надяваме се, че ще се справим и с това предизвикателство. Хубавото е в закона друг нов момент е квалификацията на учителите, защото за един атестационен период всеки учител трябва да има 48 академични часа квалификация с кредити и 16 часа вътрешноучилищна квалификация, което със сигурност ще подобри тяхната работа, оттам и качеството на образованието. Предизвикателствата са много. Може би след като изтече една учебна година, в която ние сме приложили нещата от закона, ще можем да дадем по-категорична оценка за него. Но аз искам да кажа, че експертите от регионалния инспекторат са до нас. Заедно с тях четем, коментираме текстове от закона, от наредбите, консултират ни, провеждаме работни срещи. Вече имаме и няколко посещения, които са в насока на оказване на помощ и подкрепа от тяхна страна, за да се справим с прилагането на новия закон. Искам да кажа, че предизвикателства в нашата работа винаги е имало, винаги сме се справили и самата професия учител вече е едно предизвикателство. И искам да благодаря на всички учители, които работят в нашето училище, на тези около 34 учители, които имат стаж 20-30 и повече години, които са посветили на това училище, както и на младите ни колеги. 9 млади учители работят при нас. Поздравявам ги за това, че се пристрашиха да влязат в училище и вече са част от нашия екип. И ето още една възможност на новия закон за тези от тях, младите, които са по-плахи и неуверени, ще можем да назначим наставници, които да им помогнат да се адаптират, да ги въведат в училищната среда. И на финала на нашия разговор нека да кажем как община Смядово подкрепя вашите инициативи. Много е важно, когато общината е на наша страна, непрекъснато чувстваме загрижеността на общината към училището в лицето на кмета госпожа Петрова. Искам да им благодаря за това, че винаги са се отзовавали, когато ги поканим. Помагат ни при извършване на ремонтни дейности, при обезопасяване района на училището, за пропусквателния режим. Осигурява се транспорт за учениците, когато участват в различни конкурси, състезания в цялата страна, за посещения на театрални постановки в град Шумен. Нямаме нещо, за което да сме ги помолили и те да ни са помогнали и да са се отзовали. Както виждате, нашето училище е много уютно, приятно, топло, красиво. Това става със съдействието на общинската администрация.